Бидейки, децата ще стават все по-самостоятелни, особено ако от малки са научени сами да вземат решения и да отговарят за постъпките си. А в случаите, когато нямате достатъчно нерви или енергия да измисляте някой страхотен инструмент, все пак разполагате с дивидендите, които сте натрупали в моментите, когато наистина сте се постарали да намерите ефективно решение. Отплатата за това, че сте си направили труда да спечелите съдействието на децата без заплахи, подкупи и заповеди е огромна. Не едно и две проучвания доказват, че малките деца, които не са държани постоянно изкъсо, много по-охотно откликват на обикновени молби на родителите, например разтребват си играчките при първата подкана, в сравнение с децата, които са подложени на строго възпитание и постоянен контрол. Освен това, те са много по-отзивчиви и към другите възрастни, например към учителите, и доста по-склонни да следват правилата дори в отсъствието на възрастен, който да ги контролира. Самоконтролът се развива само чрез практика, а не на сила. Резюме. Инструменти за осигуряване на съдействие. Първо. Бъдете забавни. Превърнете го в игра. Можем ли да вкараме всички коли в кутията преди таймерът да изписка? Готови? Старт! Накарайте неодушевените предмети да говорят. Аз съм един празен чорап, трябва ми крак, който да ме запълни. Говорете със смешен глас или акцент. Аз съм твоят робот. Трябва да закопчаеш предпазния колан. Веднага. Престорете се. Трябва да изкатерим тази хлъзгава планина. Седалката в колата. Влезте в ролята на глупака. О, скъпи, какво да мушнем в този ръкав? Главата ли? Не, ръката. Толкова е объркващо. Благодаря ти, че ми помагаш. Второ, предложете избор. Как искаш да влезеш във ваната? Подскачайки като зайче или пълзейки като рак? Трето, възложете отговорността на детето. Джони, моля те, нагласи таймера и ми кажи когато стане време за тръгване. Четвърто, направете пояснение. Използваните носни кърпички отиват в коша за боклук. Пето, кажете го с една дума или жест. Боклукът. Шесто, опишете какво виждате. Виждам, че по-голямата част от купчетата вече са прибрани в кашона. Остават само още няколко, които трябва да последват и другите. Седмо, опишете как се чувствате. Не ми харесва храната да се хвърля по пода. Осмо, напишете бележка. Сложи ме на главата си преди да потеглиш. Любов, твоята каска. Девето, действайте без да обиждате. За сега прибирам водните буички, не мога да ти позволя да пръскаш другите деца. Много важни моменти. Не превръщайте избора за плаха. Постарайте се и двете алтернативи да бъдат приемливи за вас и за детето. Похвалете детето за свършеното преди да изтъкнете какво още трябва да се направи. Когато изразявате гняв или раздразнение, използвайте думата аз и избягвайте думата ти. Не си позволявайте често да избухвате. Понякога силният гняв действа като шамар. Трета глава. Инструменти за разрешаване на конфликта. Избягвайте битката на домашния фронт. Заменете наказанията с по-мирни и ефективни решения. Какво ще направите, ако детето нарочно извърши нещо, което току-що сте му казали да не прави? Открадне си бомбон, дръпне кучето за опашката, ощипе бебето, обърне кората с яйца само за да се наслади на прекрасната гледка на дозина сурови жълтъци, които се стичат от счупените черупки право в процепа между печката и шкафа. Какво ще направите, ако сте изпробвали всички инструменти от глава 2, но то продължава да не ви слуша? Децата могат така да ни подразнят и изнервят, така да ви бесят, че понякога е много трудно да устоим на импулса да ги накажем. Четете настоящата книга, следвайте инструментите, а сега ви се иска направо да замерите детето с книгата. Момент! Заключете се в банята и прочетете тази глава преди да хвърлите книгата и страниците да се разхвърчат. Представете си следния сценарий. В един слънчев следобед извеждате децата в парка. Преди да излезете от къщи,
Напомняте на 4-годишния си син, че трябва да ви държи за ръката, докато пресичате паркинга и да не бяга от детската площадка. И да не забравя да си изчаква реда на люлките и да се държи мило с другите деца. Какво ще направите, ако малкият кълпазанин реши да пренебрегне тези правила? Ако се отскубне от ръката ви и се затича през паркинга между колите? Ако стигайки там грабне нечия детска количка и започне да я блъска ожесточено в катерушките? Ако на върха на парзалката започне нетърпеливо да буда 2-годишната си сестричка, която според него твърде дълго се събира смелост да се спусне? Не трябва ли да го плеснете по дупето или да го накажете, като не му купите сладолет, или да го заключите за известно време в стаята му, когато се приберете, за да размисли върху държанието си? Большинството възрастни са съгласни, че нещо трябва да се направи. Не можем да позволим на едно дете да се излага на опасност или спокойно да тероризира всички останали. Хората казват: децата трябва да си понесат последствията. Има си време и място за наказание и то е тук и сега. Това дете просто не разбира. Трябва да му се даде урок. Така повелява здравият разум. Но преди да започнете прилежно да раздавате последствия и наказания, искам малко да помислим. Какво имаме предвид под естествени или логични последствия? И на какво учим децата, когато ги наказваме? Да започнем с естествените последствия. Не можем да дадем на детето естествени последствия. Единствените истински естествени последствия са онези, които се случват в природата. И то без никакво участие от наша страна. Ако дръпнете кучето за ухото, може да бъдете охапани. Ако си сложите ръката в огъня, ще се изгорите. Ако прекрачите ръба на скалата, гравитацията ще ви притегли надолу към земята. А колкото до логичните последствия, логиката е предмет на много спорове. Ако постоянно закъснявате за нашите часове, пренебрегвай ги предупрежденията ми, че закъсненията са недопустими, аз може да реша, че е логично да ви заключа навън пред вратата. Или може би ще бъде по-логично да ви заключа вътре след часовете и да ви държа така толкова минути, колкото сте закъснели. Моята логика може да ми прошепне също да ви лиша от закуска в почивката. Както може да се досещате, това не са истински примери за логични последствия, а по-скоро свободни асоциации, при които се опитваме да измислим начин да накараме злосторника да страда с надеждата да го мотивираме да се държи по-добре за в бъдеще. Да си го кажем честно, от гледна точка на детето да си понесеш последствията и да получиш наказание е едно и също нещо. Без значение, че в случая използваме модерни фрази като естествени или логични последствия, традиционният родител ще каже: марш в твоята стая, вземам ти компютъра, ще ти напляскам като наказание за това, което направи. А модерният родител би казал: марш в твоята стая, вземам ти компютъра, ще те напляскам, за да си понесеш последствията за това, което направи. Но без значение как окачествяваме действията си, като наказание или последствие, и в двата случая детето изпитва едно и също емоционално страдание или физическа болка. И в двата случая намерението ни е да го накараме да страда или поне да се почувства зле с надеждата да не посмее повече да повтори въпросната постъпка. В контекста на нашата дискусия с термина наказание аз определям всяко неприятно преживяване, което възрастен налага на дете с цел да го накара да промени поведението си. Попитах групата защо хората наказват децата си. Ето и някои от техните отговори. Майкъл: вижте, някои момчета са много твърдоглави. Аз бях доста буйно дете. Не слушах мама, когато ми казваше да не правя нещо. Тя трябваше да ме удари, за да привлече вниманието ми. Тони: не можем да се откажем от авторитета си на възрастни само за да угодим на децата. Не рекламирам физическото насилие, но понякога децата разбират само от наказание. Заслужава си да ги плесем по дупето, ако така ще им попречим да изтичат на улицата. Сара: аз не вярвам, че наказанията трябва да се прилагат редовно и ежедневно, но децата трябва да знаят, че всичко си има граници, нали така? Като учител, аз не винаги знам защо едно дете постъпва по определен начин, но това не значи, че ще му позволя да прави каквото си иска. В училище никога не удряме децата,
но може да им отнемем някои привилегии или да ги изпратим въгъла, за да не могат да изграят с другите. Мария. Понякога детето прави нещо опасно, с което може да нарани себе си или другите, но сякаш не му пука. Принуждавайки го да си понесе последствията, ние правим така, че да го заболи и повече да не повтаря стореното, дори ако не е достатъчно голямо, за да осъзнае защо. Децата трябва да разберат, че не могат да се измъкват безнаказано за всяка беля, която им хрумне. Сега искам да чуя и другата гледна точка. Обърнах се аз към групата. Помните ли да са ви наказвали като деца? Наказанията вдъхновяваха ли ви да коригирате държанието си? Майкъл се ухили широко. Очевидно се спомни с умиление за бурното си детство. О, не, билите ме привличаха, а наказанията не ме плашеха. Напълно се заслужаваше да понеса някоя и друга плесница, а и мама нямаше тежка ръка. Тони имаше вид на човек, който се опитва да скрие самодоволната си усмивка. Помня как ме наказаха, когато излъгах, че ще е приспела приятелка. След това се научих да лъжа по-убедително. Бях доста потайна. Като порасник се научих да се промъквам и да излизам през прозореца. Аз всъщност не помня да са ме наказвали като дете, обади се Сара. Предполагам, че съм била доброто малко момиченце, което се старае да угоди на всички. Но знам, че децата от моята детска градина, които бяха наказани да стоят въгъла, бяха все едни и същи. Трябва да призная, че това изобщо не се отрази на поведението им. Веднъж аз и малката ми сестра заедно откраднахме пакетче бомбони от един магазин, каза Мария. Мама намери бомбоните и ме наказа, но на сестра ми се размина, защото беше по-малка. Трябваше да пропусна рождения ден на най-добрата ми приятелка. Помня, че побеснях от тази несправедливост. Не мисля, че после някога съм крала отново, така че може да се каже, че наказанието си свърши работата. Но дълго време се сърдих на сестра си. И после й го върнах. Веднъж я дразних, докато тя не издържа и ме удари, и после мама наказа нея. Ана изглеждаше притеснена. Не ми е приятно да го кажа, но при мен наказанията действаха. Баща ми нямаше лека ръка, удряше здраво с колан. Понякога майка ми ме наказваше да коленича с голи крака върху ориз. Беше болезнено и унизително. После и през ум не ми минаваше да направя нещо, заради което бих могла да загазя. Но бях нещастно, ужасено хлапе. Не бих искала моите собствени деца да се чувстват така. Тези примери илюстрират някои от проблемите, свързани с наказанията. Макар да водят до бързи резултати, наказанията носят със себе си и доста рискове. Когато сте решили да разрешите конфликта с наказание, а то не се окаже достатъчно ефективно, вие изпадате в опасно положение. Може да се наложи всеки следващ път да прилагате все по-сурови и по-сурови наказания. Наказанието не разрешава самия проблем. Детето в предучилищна възраст, което изпитва трудности в общуването с другите, може да бъде наказано, задето блъска или хапе съучениците си, но наказанието няма да му помогне да подобри социалните си умения. Наказанията често карат непокорното дете още по-яростно да се опълчи на авторитетите. Проучванията доказват, че децата, които са наказвани, са по-склонни да продължават да се държат зле за в бъдеще. Наказанията всъщност поощряват нежеланото поведение. Наказанието може да отвлече вниманието на детето от важния урок, който то трябва да научи. Вместо да го стимулира да поправи грешката или да коригира поведението си, то може да подтикне детето да мисли егоистично, да му спрем ли любимото предаване или да го лишим от любимия десерт. И двете наказания ще породят у детето по-скоро негодуване, а не разкаяние. Дори когато наказанието успее да изкорени нежеланото поведение, победата може да ни струва скъпо. Строго наказваното дете може да развие други проблеми, например да стане плахо и боязливо или да натрупа агресия спрямо другите деца. И последно, с наказанията ние всъщност учим децата как да подхождат към житейски конфликти. Затова трябва да се запитаме дали искаме и те да прилагат същите възпитателни методи спрямо братята, сестрите и съучениците, с които имат разногласия.